Здравейте, приятели! Името ми е Васил Василев или, както повечето хора ме знаят, Mage. И в това клипче аз ще ви покажа един фокус. За целта, първо трябва да се избера една дива карта, така се нарича, без значение коя е, просто си избирам, примерно, десятката купа. Оставям дивата карта на земята. След това, вие ще трябва да си изберете още две карти. Просто да кажем, че сте спряли на тази карта, едната, и примерно тази карта ще бъде другата. Да видим какви карти сте изтеглили. Ето, дамата купа и двойката пика. Първо, аз ще изгубя двойката пика някъде в тестето. Ще оставя примерно някъде в средата на тестето. И ще разбъркам картите. Готово, вече изгубих едната ви карта. След това ще изгубя и втората. Примерно да кажем, че сте спряли тук. Ще сложа и втората карта там. И ще изгубя и нея. Разбърквам картите. И вече нямам никаква представа къде могат да бъдат вашите две карти. Но дивата карта има представа. Нарича се дива карта, защото може да се превърне във всяка друга карта. И ако я взема, тя първо ще се превърне в дамата купа. Това ви беше едната карта. За да намеря втората карта, просто трябва да взема първата и да я разклада. Се превърне в двойката пика. Това беше втората ви карта, но най-интересното е, че всичко това беше илюзия. Защото през цялото време това си беше дивата карта. Благодаря ви.